с подкрепата на Рива Гипс. Първият избор в сухото строителство. Пътуваме към едно село около Варна и се опитвам да се припомня думите си от този период преди 4 години и половина, когато започнахме да говорим. Тогава се опитвах да казвам мъдри думи, да се опитам да прогнозирам какво ще се случи в България за този период. Разбира се, сега, след 4 години, разбрах, че съм бил прекалено голям оптимист. Тези, които не седят от началото, знаят, че тогава аз прогнозирах как по-богатите хора и средната класа, която ще се образува, ще се изнесе в селата около града или тази 20-30 км зона, в която навсякъде по света живеят тези хора. Затова и тръгнахме да предлагаме като телевизионен продукт, да ви покажем как може да бъде бързо изградена една сглобяема къща, която отговаря на много по-различни условия за битуване, ниско енергоемка, с много други предимства, които няма нужда да повтарям. Разбира се, ефекта от нашето предаване, колкото и да е минимален, е породило вас някакви мисли и някакви разсъждения на тази тема. Разбира се, ние очаквахме много повече. Очаквахме да има бум на строителството на такива къщи. Все пак българинът е консервативен и малко трудно приема новостите. Затова ще продължим тази година да ви занимаваме с темата за сглобяемо строителство. Иначе си мислим, че това, което отиваме да снимаме в момента, за вас ще бъде изключително интересно. Една нова тема, която е разработена навсякъде по света. Аз мисля, че в българския телевизионен ефир за друг път ще се покаже такова нещо. Няколко думи, докато пътуваме нататък. Става въпрос за реновирането, или по-простичко да се изразим, ремонтирането на една селскостопанска сграда обор, каменен обор, който има всяка селска къща от миналия век, в една съвременна сграда за обитаване. Сега там в момента започват ремонтните работи. За мен ще бъде голямо удоволствие да работя с една моя колежка, която се е появявала в някои от предните предавания. Защо казвам това? Защото за да може човек да направи такива революционни такива нововъведения, да промени нещата, да живее малко по-различно, трябва да е малко по-широко скроен или да е по-отворен към новостите. Колежката е живяла дълги години в Америка, занимавала се с тези неща и разбира се, като гражданин на света, за нея това не е нито ново, нито пък трябваше много дълго време да се захване с този ремонт. Да видим какви идеи има тя. Аз ще се опитам и аз да се намеся, защото сме достатъчно близки, за да можем да кръстосаме шпаги на един такъв интересен обект. Разбира се, вкусовите не са еднакви и оттам този конфликт вероятно ще породи едно много интересно решение. Основната цел на тази серия от нашите предания ще бъде да ви покажем как за няколко месеца може да направите от едно помещение, което е пригодено за селскостопански животни в миналия век, в съвременно интересно жилище. Сами разбирате, вече животните се произвеждат при промишлени условия, се гледат по-точно. Затова тези помещения, които са много солидни, много здрави, издържали са на времето и на природните стихии, биха могли да бъдат използвани за други цели в момента. Те ще носят, разбира се, атмосферата на миналото, на старото и съвсем съвременни, модерни, интересни материали, които ще се вложат, за да може тази сграда да бъде все пак една сграда, която ще се обитава в нашия век. Нека да продължим малко по-нататък. Това бяха някои уводни думи. Само искам да ви кажа още, че това предаване ще започва винаги с датата, в която снимаме, за да може да проследите в реално време за колко
за какъв период ще бъде ремонтирана тази сграда и с какви средства. Юни месец 2008 година по оградата, не знам дали чувате птичките и други такива звуци, характерни за селския бит. Значи ние сме вече на село. Тук е обекта, но чакай да видим откъде се влиза. Да. Я покажи там. Ето това е каменния зид, каменната сграда. Вече са махнали покрива. Здрасти! Откъде сте? Здрасти! Здрасти! Колежка, ти вече штрихираш, така ли? Штрихирам. Какво ви води насам вие с този микрофон? Въвеждаш американски методи. Бързо, ефективно. Точно така. Чакай, бе, аз вчера идвах тук, всичко си беше на нас, ти си го сринала. Да, и ние наново го направихме. Наново. Да. И керамидите старателно се подредила. Е подредено, да. Айде, води показвай. Показвам, добре. Значи, просто масата не мога да я сложа в момента, нали да... Да почерпиш ли? Еми не, аз чакам да почерпиш накрая. Като се свърши. Страхотно бе. Ето тук има едни много интересни инструменти, с които се работи. Това? Да. Ще го работиш или той се е работил? Ще ме накараш да те изпитам. Виждала ли се в щатите такова нещо? Да. Ние с баща ти можем да се оправим, защото сме от село хора. Позна ли го какво е? Какво е това? Сериозно? Не, тя позна ли го? Позна го. Да, добре. Добре. Сега, аз междувременно по пътя така разказах най-общо какво ще правим. Само да ви представя Силвия Пантелева, моя колежка, която ще ми бъде партньорка в следващите няколко месеца. Значи от това нещо ти си решила да правиш жилище, нали? Тези хора, които са ти го поръчали, вероятно много не са така са надявали да стане нещо, или ти си го убедила? Аз мисля, че успях да ги убедя. че ще стане нещо интересно. Като им казах, че ще работиме в екип и те казаха, в такъв случай се доверяваме изцяло. Що ми аз ли? И каква четка ви направя. Само трябва да се взема и аз нещо така да рисувам, да пиша. Ето, може да ползваш. Мога да ти го подаря. Сега, значи аз съм обещал да покажем в реално време всичко, затова заковавам датата на старта, на началото. За да се осъществи една така идея, какво е необходимо? Кажи с няколко думи. Значи, първо, идеята е ясна. Трябва да си достатъчно луд, за да тръгнеш. Да, определено. Точно с това щях да започна. Второ, да накараш инвеститора да ти повярва. Да. Че ще стане. И също да задържиш вниманието на зрителите с един такъв интересен проект. Дай да отидем малко нататък и да се приказваме. Значи, вие сте разчистили какво заварихте тук? Остатъци от предишното предназначение на сградата. Точно така. Слама. Те се виждат. Те са такива екологично чисти продукти, така че нали, дори няма, всъщност само прах, няма от какво друго човек да се изцапа. Изключително солидно е направено това нещо. И това е камък зидано скал. Много интересно. Как се е спекло това нещо? И тук аз, доколкото знам, доста сериозни земетресения, нали, са минали през района, но... няма даже една пукнатина. Една пукнатина няма, да. Всъщност вие сте свалили покрива, който вече така бил в лошо състояние. Да. Дървения материал се беше износил. И решихме да остане само камъка. Сега ще показваме в движение, ще имаме много време да говорим. Само няколко думи. Какво си решила да правиш тук? Това аз се надявам да стане една много уютна, така приятна, нали, селска къща, където нали, хората да могат да си идват почивните дни или пък по-голяма част. Както казвате в щатите, за уикенд. За уикенда, нали, една къща за уикенда. И тук, след природата. Сред природата, на зелено да могат да дойдат, нали, да си поседят домати, краставици, да седнат да си направят една хубава шопска салата.
и да си почиват на спокойствие и тишина. Общо взето, нали, такава е първоначалната идея. Пък оттам нататък може и да добавят и някоя друга по-солидна бъчва с, нали, домашно направено вино. Нали, може и прасенце да се отгледа. Всички знаеме какво се случва с тях зимата. Защото моите прогнози бяха, че хората ще се изнесат да живеят в тия села около мегаполисите, да, но не се избъднаха. Все таки в момента се продават точно на пъпа на големия град, там са най-високите цени. Да. Значи ти си пионер в идеята, така ли? Да, Или да. ти говориш за уикенд? Допускаш ли, че след време ще почнат да живеят и хората в селата, да, както е при вас там? Абсолютно допускам. Нали, наистина това е така съвсем един начален стадий, но мисля, че веднъж като го опитат и всички като видят и приятели, като дойдат и видят за какво става въпрос, може и да се позаинтересуват от други имоти тук в селото. Твоята къща в Щатите къде се намира? В центъра на града е ли? Не, тя е в едно така предградие до един голям град. И е много тихо, много спокойно, само птички се чуват, бягат катерички. Кои живеят там? Там са... Какъв тип, каква социална група хора? Значи предимно така вече млади, стари семейства, като особено дойде момента, имат деца и искат малко така да се ориентират към по-спокойни квартали. Знае, че има го спокойствието за децата, има ги добрите училища. Там в тези райони правят и училища. Правят и училища. Значи това е аргумент, между другото, тук младите хора казват, добре, ако отидем да живеем на село, къде ще учат децата ни? Би трябвало да се създаде инфраструктура и всичко останало, за да... Това ще трябва да е следващия етап. Ето тук е училището, нали, малко в точно съседство. Наблизо. Как ще го оживете? Освен да почнеш да ремонтираш училището и да... Да, това ще трябва да помислиме. Това ще е следващата серия. Така. Добре. Още нещо ще ни кажеш за това, че ние се отнесахме към един друг свят, който е много по-различен и по-напред. Да. Ти въпреки всичко си тук. Да. И мислиш, че и тук нещата биха могли да се случат? Могат да се случат по този начин. Аз мисля, че напълно нали, базата има. Просто трябва да се направи... До сега къщите не са правени чак толкова функционално и не са пригодени за съвременните, нали, така, нужди и жилищни условия. Мисля, че ако, както имаме природата, ако и къщата се направи по подходящия начин, хората ще се чувстват комфортно, уютно и тогава вече града няма да им липсва толкова много. Нали, като разстояние вече говорим за 20-30 минути, което във Варна така или иначе ги губиме, минавайки от една част на града до другата. Така че разстоянието вече отпада нали, като проблем. Колите така са вече сравнително мощни, може да се стигне. И мисля, че ако се направят така самите домове, нали, да се изградят с новите материали, така с по-съвременни идеи, ще се получат така едни наистина хубави жилища. Така е, уважаеми зрители, това беше началото. Вече ще ни видите през септември, тогава, когато ще се излъчи изцяло ремонта на този обор. Как го наричаш? Това е Плевня. Плевня, добре. Плевня, който ще стане едно съвременно, много интересно, много оригинално жилище. Така че очаквайте нашите репортажи през месец септември. Колежката и аз, вече ви казах, ще се опитаме да направим от това нещо обект на вашето внимание, пък и възможност, която можете и вие да решите по някакъв начин. Ти как мислиш? Ще помагаме ли? О, да. Аз искрено се надявам и много залагам на това.
Аз ти говоря само акцент някъде една страничка нещо. Защото това е традиция абсолютно. Виж го колко е здраво. А не е мърдане. Да. Колко години не е мръднало. И тази слама, нали, вътре всъщност прави страхотната топлоизолация на това нещо. След това аз четах в една книга, че сламата излъчва близо 100 години етерични масла, които омайват, които те карат да спиш спокойно. Ще сложим и лавандула, ще приплетем. Лавандула може. Зато и на време те да ти кажат, на съплъка се спи, нали? Като слегнеш там, се спи най-сладко на сламата. Точно за това, защото излъчва такива... Ами дай, разчисти, остави всичко, което е като камък, защото това е страхотно, не трябва да се пипа. Не, че оттам нататък ще го върнем. Много здраво. Чакай да не падне. Той е за кокошки е това, не? Да. Полот. Гледай колко и това има горе. И там е било полот също. И там? Да. Полот за кокошки това. Айде. Ами добре, хайде, чао. Много ни беше драго, че ни посетихте. Дързайте. Началник. До скоро виждане. До скоро, значи от тук нататък искаме програма. Специална програма. Тук е шоу, барбекю ще правим, или как му викаха на село, пещена манджа. Ще изпечем манджа тук. Всичко трябва да е истинско. И там, вижте кокошките, докато не сме им развалили там местата полога, дето стасят, да намерим яйца другия път. Малко пресни яйца. Чао, чао. Сима, цялата баня. Sima.bg. Цялата баня онлайн. Затворете очи и събличам се. Сима. Цялата баня. Бригада от високо квалифицирани специалисти извършва качествен ремонт на стари и новопостроени жилища. Знаете ли как се почиства лесно, бързо и приятно след основен ремонт? Ползвам услугите на професионалисти. Бориван, София. Подобна на тази прекрасна наша кухня можете да купите от мебелна палата Лазур, Варна. Какво е кухня без вградените уреди на Вето, Варна? Тази прекрасна мазилка е, която харесва моят съпруг. И тя е от Атри, София. Магията, както във вашия дом, така и на сцената, е благодарение на осветлението. У нас то е направено от призма. Изящният ни таван е от акустичен гипсокартон. Запомнете, Рива Гипс, България. Джакузи, ЛМ Комерс. Колкото и да летите във въздуха, от време на време трябва да се приземявате. И къде се прави най-добре това? Върху подовите настилки от Акрол, Варна. Сима, цялата баня. Затворете очи и събличам се! Спалната е от Злати Паприков, Варна. Лека нощ! Матрака е от магазин Зона, София. Внимание! Висококачествена дограма от Ролпласт. Със Славе прекарахме великолепен месец, настанени в едно чудесно жилище, осигурено.
Шторите и пердетата са от фирма Гершман. Това е шоурумът на фирма Solus, където се изработват мебели по индивидуален проект. На своите клиенти аз винаги препоръчвам мебелите на Solus. Един изцяло изпълнен от фирма Solus проект. Трапезарна маса с японска стилистика. Една модерна съвременна кухня и вградени уреди. А това е любимото място на семейството. Разбира се, много удобно за сядане. А тук някои правят любов, а аз спя. Отдавна си мечтая за внуци, дано да ми се случи скоро. Соус. Посрещаме клиенти, изпращаме приятели. Индивидуални пречиствателни станции от Франция. Знаменателен момент. Спущаме го. И аз държала, че виждаш ли? Най-доброто решение за вашите битови отпадни води. Мебелна палата Лазур. Мебели за всеки джоб и всеки вкус. Вече ви казах, че ще споменават датите. 27 юни е денят. Тук вече има доста сериозно раздвижване. Прокопане канала, вероятно тук ще бъде канализацията. Аз ще трябва да ви обяснявам, защото колежката отсъства в момента. Кой знае, може да е отишла до Америка да черпи идеи. Ще я потърся да видя. Механизацията, как е тук механизацията? Много добре работим. Много добре, на ръка работим, да. Няма друг избор. Няма. Това е за канала, нали? Канализацията. Тук гледам са освободили това. Вече разкъртено е. Всичко пръста трябва да се запълни. Да, ще използвате пръста за нас. Но това е тая пръст, която идва от тук. Да. Вярно, че е с глина зидоно. С пръст е зидоно. Няма цемент, няма вар, няма нищо. Тук всъщност ще се отварят прозорци да има изглед напред към двора. Остъкление, да. Добре. Силвия няма? Няма. Значи при следващите снимки ще я видим. Какво исках да покажем? Значи, Лъчо, покажи тук. Това е дебелината на стената. Ние ще направим необходимите проучвания, но тъй като това е камък, и е спорно дали камък е топлоизолатор или няма да може да изолира тази сграда, е необходимо да бъде изолирана отвънка. Сега старите майстори твърдят, че камък е добър изолатор. Добър, да. И лятото ще държи хладно, и зимата ще държи топло. Да. Доколкото знам, от 50 см нататък камъка вече е много добър изолатор. И няма нужда, защото иначе ако тези красиви камъни, добре изидани, трябва да се опаковат отвънка с стиропор. 52 см. Значи, затова е зидано така, за да може да... И това го прави и здраво, разбира се. Така. Тук започвате вече да освобождавате двора. Има човек там, който да чисти. Да се почисти двора. Да се изчисти двора. Да. Вчера изкопахме шахта. Да видим какво става тук. Казаха към от ВИК-то или не половина ще ли дойдат тук да кажат откъде ще минава това. Откъде да е? Това ще е септичната яма всъщност. Да. То на този етап още много не са... много добре върви. За една седмица доста се напреднали. Като се върне колежката, ще поговорим вече. Тя трябва да ни покаже проекти. Обещаваме да ми покаже какви проекти са направени. А тая пръст трябва да се изхвърля от тук. Като много пръст ще остане. Ще остане доста пръст. Вътре вече за... А там ще захрани с вода, да. От водомера. Ама то селото е водоснабдено. Само канализация няма. Добре.
И това е от днеска, уважаеми зрители. Значи напредват работите, които са свързани с демонтаж на някои части от стените. Там, където ще има прозорци, ще има остъкляване. И по инфраструктурата канализация, оттръбяване. Нещо интересно няма да се види сега. Да видим следващата седмица, като дойдем на къде ще е обекта. Добре, благодаря ти, чао! Хайде, командвай тук, че няма колежката. Няма и колежката да управлява. Шефа го няма, шефа. Искам тук да ви покажа, дами и господа, нещо, което така силно впечатлява. Не знам дали камерата ще може да го покаже. Лъчо, вижда ли камерата оградата? По моя преценка, това е някъде към 50-60 метра каменна зидария, суха каменна зидария, която е правена преди 60-70 години. Тогава хората са имали канап и отвес, нали? Да, отвес. Канап и освет. Да. Изключително права. Сега е светло, няма как да пуснем лазерен такъв нивелир, за да проследим, но според мен на цялата тая дължина има не повече от 2-3 см отклонение на места. И това нещо е преживяло във времето, преживяло е земетресение. Отдолу няма стоманобетон, няма основи. Не. Направо камъка, 50 см в земята е вкопан камъка. Това... Отдаде едно, където е бил само ореха. Да, това е майсторлък, Голям. дами и господа. Това се нарича майсторлък, нищо друго.